2689 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 11376 PCR теста. Над 23,6% от пробите са положителни. Общо регистрираните случаи в страната надхвърлиха 48 000. Отново най-много новозаразени има в София – 1048, следвано от Пловдив с 268 нови случая и Варна с 160. Общо хоспитализирани са 2376 души, от които 167 са в интензивно отделение. Излекуваните през последното денонощие са 536, починали са 28. Така общият брой на преборилите се с заболяването от началото на пандемията е 19695 души, а на загубилите битката – 1225.